Нормална ли си тонка? Да, нормална съм. И ефекта върху кожата е муцка. Лошо, след това възглавницата ми беше кафява. Заслужава ли си? Заслужава си, има на намаление. Здравейте, със същия туалет съм и грим прическа. Ако не знаете за какво ви говоря, така изглеждах и във видеото с любимци от категория декоративна косметика. Ако не сте го гледали, какво чакате? Но здравейте и добре дошли в днешното видео, в което ще си говорим за бяла козметика, за грижа за лицето, за тялото, за косата и за аксесуари за коса. За лице май няма. И както ви казах, когато става въпрос за декоративната козметика, малко така тъжно ми стана, тъй като не съм експериментирала много с нея. С бялата положението им чуш, че е по-зле. Даже тук в това видео ще ви споделя, да, кои са моите любимци, но ще ви помоля и за някои неща, които да ми препоръчвате. Козметика, която все още не съм намерила или съм пробвала такава, но не съм впечатлена, като например спрей за обем. Имам нужда от обем тази моята коса. Кажете ми, препоръчте ми спрей. Тази година пробвах два, няма да излъча нито един като любимец, защото не ставах. Да започваме обаче като първата категория е кремове за лице, които използвам или като основа, или като дневна грижа. Тук ще преповторя малко с ето този крем на Sephora, който в предишното видео ви казах, че използвам като основа под фондютен, тъй като наистина върши чудесна работа. Да, грима с него се нанася така по плавно, изглежда по-красиво върху лицето ми и издържа една идея повече, но този крем се отразява и добре на кожата на лицето ми като цяло. Не ми е причинил никакви раздразнения и определено я хидратира. Виждам, че е хидратирана и мека. И колкото пъти ми се е налагало да пробвам нещо ново, като например нов фондютен или дори някакъв нов бронзантър, всичко, което се озовава директно на кожата на лицето ми, гледам да съм с този крем долу, защото знам, че ме защитава и че прави чудеси с кожата. И поне така си мисля. Други два хидратиращи крема, които много ми харесаха тази година и използвах по-така в началото на годината, когато бяха по-студените месеци. И първо ето този хидратиращ крем специално за лице на CeraVe. Много харесвам продукти на CeraVe, преоткрих ги миналата година. Джоши ме е голям фен. Неговия и крем за тяло, и крем за лице, и крем за ръце. Всичките са на CeraVe. Всъщност той ми препоръча да ползвам този крем. По принцип е за много суха кожа, каквато не е моята, но особено през зимата явно се изсушава, има нужда от допълнителна хидратация. Та този крем наистина направи чудеса с нея, особено тук в зоната около устата и около очите им чуш, че ще започна да получавам като някаква екзема, като някаква студова алергия все едно. И този крем ме спаси. Ползвах и сутрин и вечер и ви го препоръчвам. Особено за цената си е страхотен. Друг крем, който много ме впечатли и наистина много ми хареса и от него видях така резултати и под резултати имам предвид кожата ми беше по-малко зачервена, по-рядко ми излизаха пъпки, по-трудно се образуваха също така, нали, черни точки, по-трудно се запушваха порите ми. Ето този крем на Pixi, който обаче е скъпичък. Да, знам, че има по-скъпи кремове, тип Shiseido и Estee Lauder, само че и този според мен е скъп. Затова още не съм си го купила повторно, но се замислям дали не си го купя отново, защото наистина е много хубав и ми издържа може би половин година, тъй като разсосовката е голяма. Аз го ползвах главно сутрин. И други два хидратиращи крема, на които имам доверие и които виждам, че не са ми създавали проблеми, а даже напротив, така хидратират кожата, правят я просто по-пухкава, свежа, красива, са, разбира се, революционния крем на Руми, който ми е като спасител, ако случайно нещо ми се случи на кожата, ако започна да ми излиза много пъпки, ако започна много да се зачервява, той ме спасява. Имам в момента една неотворена опаковка от него за всеки случай. Не го използвам в момента всеки ден, както го използвах преди. Знаете, че той направи чудеса с кожата ми по-миналата година, но сега винаги си имам една резервичка и случай, че кожата ми не се чувства добре. Революционният крем на Руми винаги я спасява. Не знам дали е заради натуралния състав или просто много добре се разбира с моята кожа, но много харесвам, знаете. И друг крем, който много ми хареса, е ето този крем на Нивея с витамин С. Знам, че има доста смесени мнения, включително и на много от вас, които ме гледате, които не харесвате Нивея, казват, че състава, нали, на име е един от най-изчистените, но за мен работят. Не знам какво да ви кажа, да работят. Този крем много ми харесва. От него видях подобни резултати, като от крема на Pixi, а тук имаме голяма разлика в цената. Почти го изразходвах, остана ми буквално едно пръщче от него да си взема, но ви препоръчвам в случай, че търсите нещо подобно. След това имаме серуми заради лице, нощна и по-специфична грижа и тук един голям минус за мен, защото никаква ме няма в тази грижа. Два серума тази година съм открила, които
ми харесват, които съживиха така кожата ми след зимна депресия. С зимната депресия ми помогна ето този на Нивея с хиалуронова киселина. Тези серуми излязоха тази година на Нивея и аз почнах да тествам единия, тъй като може би щях да вляза в колаборация с Нивея. Мисля, че ми хареса серума и наистина ми хареса. Него го използвах и вечер, и сутрин. Така пише, така го ползвах. После се измести и започна да го използвам главно вечер, докато не го изразходвах напълно. Сега в момента използвам ето този серум с витамин С. Той не е нощна грижа, не го използвам през деня. Същата серия на Гарниер, между другото, използвам и мицеларната вода и съм също толкова доволна. Има нещо с моята кожа и витамин С. Моята кожа и харесва. Ето и един стар любимец, именно този крем на La Roche-Posay, който изглажда несъвършенствата, предотвратява появата на пъпки и черни точки. Много харесвам. Джош преди го използваше ексклузивно. Тази година Джош ще прехвърля и към козметиката на The Ordinary, с която изобщо не се разбира поне моята кожа. Но пък Джош винаги има по една резеричка на La Roche в шкафа и аз понякога, когато нямам серум под ръка или просто съм в настроение за La Roche, използвам него, особено в дните от месеца, които така са близо до цикла ми, тогава кожата ми се омазнява повече и La Roche овладява омазняването. Последно няма как да си кажа за вълшебният коректор за пъпки на Amrita. Amrita е българска марка, за този коректор съм говорила и преди, страхотен е, ползвам го вече 3-4 година и сушава всякакви пъпки. Дори и тези огромните, дето направо ви расте трети нос, трето ухо и така нататък. Две вечери си намажете пъпката с това чудо и след това нея ще няма. Изсъхнала ще, но не изсушава кожата. Виждам, че бавно, но славно започват всяка година да му дигат цената. Сега го гледам, че е между 4 и 6 лева. Предлага се почти във всички аптеки. Може го намерите онлайн, аз ще оставя линк. Но между 4 и 6 лева. А в началото, когато аз го открих, първоначално беше 2. 2 и нещо. Но пък с право, наистина е хубав. Преминаваме натам към категорията с грижа за околовочната зона. Тук имаме буквално 3 неща. Даже 2 са само за околовочната зона. Няма да съм аз, ако не си похвала пачовете за очи и маската за очи на Pixi. И маската и този крем на Pixi всъщност ми бяха изпратени като PR пратка от Pixi, за което съм им много благодарна. Тези пачове са ми едни от любимите. Толкова любими, че ги изразходвах всичките и след това отидох и аз си ги взех отново. Още така, за 50 лева от дъбък си ги взех. Знам, че като видите пачове за очи 50 лева си казвате, нормална ли си тонка? Да, нормална съм, защото като се замислите, тези пачове колко са мисля, че са за 50 употреби или нещо такова, на мен ми стигат за 3 месеца, защото не ги ползвам всеки ден. Ползвам ги в дните, в които имам нужда така от малко по-освежаване и хидратация. Мисля, че правят нещо, наистина, защото аз нямам потъмняване в зоната около очите, но пък ми се подува сутрин. Като си сложа тези пачове, изпочва си правя косата и понякога си ги слагам и отивам да храна котките, правя си кафе. И след това, като се върна буквално 5 минути, 10 максимум да се с тях, прибрал се това подуване, наистина. След това имаме ето този коректор на Нивея, който е грижа 2 в 1. Спомена го и във видеото с декоративна козметика, тъй като като коректор върши чудесна работа. Т.е. награжда се много добре и прикрива каквито тъмноти имате под очите. Но това, което ми харесва, че има и допълнителна грижа. Нанасям, знам, че хем коригирам каквото има да се коригира, хем се грижа. Поне си въобразявам, че се грижа. Не знам. Знаеки, че има грижа в него, така се чувствам по-добре, сега се грижа за очите си. И тук в категорията за очи съм сложила серума за мили на Бони Лаш, защото не знае къде да го сложа. Не е да го сложа с спиралите в другото видео, не е да го сложа и тук, не знам, при аксесуари. Но пак да си кажа за него, че е много хубав, действа. Бях скептично настроена миналата година. Ще ви покажа миналогодишните ми резултати след първият курс от 12 седмици. И ще ви покажа и резултатите тази година, началото на годината, в сравнение с края на годината. Да ви кажа, тази година виждам по-голям резултат, дори от миналата година. Като през тази година аз го използвам само за да поддържам ефекта. Не съм правила интензивно ползване сутрин и вечер, както преди. Сега го използвам главно вечер. Аз просто такъв навик ми е станал, че даже онзи ден бях чистила отгоре и го бях сложила в шкафчето ми, а той ми седи точно до Amrita кремчето за пъпки. Обаче го бях сложила на друго място и отивам да си го взема и няма го. Толкова е свикнал просто ръката ми автоматично. Ползвам го почти всяка вечер и смея да твърдя, че наистина при мен има ефект. Той е видим и по-гъсти са ми миглите, и по-дълги. Абе, страхотни са ми. Харесвам си ги. След това имаме категория с почистване на лице. В нея съм сложила козметика за премахване на грим и също така за почистване на лицето в дните, в които не нося грим и също така като втора стъпка, за да измия някакви остатъци от мицеларна вода или от масло за премахване на грим. Аз си премахвам грима по два начина и то зависи от каква ще е вечерна ми рутина. Това знам, че звучи много странно, но в банята ми имам винаги два продукта. Имам мицеларна вода, имам и балсам за премахване на грим. Когато ще се къпя вечер, което не е всяка вечер, защото в принцип косата си я мия сутрин. Ох, господи, на кой му пука? Аз хващате, в принцип си мия косата сутрин и тогава си мия и тялото.
Но пък има и вечери, когато искам просто да си изкъпа тялото. Нали знаете, чувствате се мръсни или просто искате така да релаксирате. Така че не знам колко, може би 4 от 7 вечери в седмица, така половината от седмицата, си махам грима под душа. И под душа имам предвид, влизам под душа, нали, мокра си тялото и преди съм си намокрила ръцете, взимам балсама на Руми. Това ми е любимият начин за премахване на грим. Изтърквам си грима първо на сухо с балсама и след това взимам малко вода, потърквам и с водата и целият грим е премахнат. Дори и най-упоритият грим. Балсама за премахване на грим на Руми използвам и когато съм с много тежък грим или съм използвал някаква водоустойчива спирала, защото просто балсама го премахва много по-бързо, отколкото мицеларната вода. След балсама за грим, обикновено след това почиствам лицето повторно, особено след балсама, защото той може да запуши порите, ако не изчистите добре остатъка от него. Използвам кастилски сапун, използвам такъв от 4 години на доктор Бронърс, ми е любимия, от сайта на Зоя. Знам, сигурно ви е омръзнало да ме слушате глас, него, но е страхотен. Става за всичко, между другото. Може да го използвате и да си парете дрехите. Изчистено много се става. Има и бебешки такъв. Аз харесвам бебешки аромат. Но друг балсам за почистен на грим, който открих тази година и много ми харесва, ето този на The Body Shop. Аз го използвам в малката разфасовка, но дори голямата му разфасовка не е никак скъпа, 15 лева, мисля, че казвам голямата разфасовка в момента. С лайка е, взех си го с мен на едно пътуване до Варна и свърши чудесна работа. Дори тази малка разфасовка успя да премахне грима ми, че чак и ми остана. Аз 4 вечери го ползвах, нещо такова. Няма такъв уау ефект, както балсама на Руми, но пак премахва грима доста добре. Като казах по-лек ефект и за почистване на лицето има ето тази пяна за почистване на лице, гел за почистване на лице е по-скоро. На CeraVe Джош го използва. Този има почистващия гел за нормална към мазна кожа, тъй като имаш ти такъв за суха кожа, който на мен не ми харесва и на Джош не му харесва. Този е много икономичен, защото разфасовката му е голяма и поне на моята и на Джош кожата се отразява чудесно. Аз го използвам всяка сутрин, за да си измия лицето и във вечерите, когато не съм носила грим през деня. И последно, мицеларна вода. Това е другия начин, който си премахвам грима във вечерите, когато не се къпа и когато пътувам също си взимам мицеларната вода, защото винаги съм в параноя, че балсама на Руми ще ми се разлее някъде. Не се е случило, но пак аз в параноя. Мицеларна вода и памучета използвам да си премахна грима в по-мързаливите вечери, нека така да ги наречем. И любимата ми мицеларна вода тази година, още от миналата година започна така да я преоткривам, е тази на Garnier. Оригиналната и неща тази година пробвах и тази с витамин С, даже лятото изразходвах една цяла такава от нея. Предпочитам оригиналната и мицеларна вода, не знам защо. Имам чувство, че са се върнали към една по-стара формула, тъй като преди имаше един период, който не я харесвах тази мицеларна вода. Но от тази съм много доволна и ми е фаворита. Купувала съм си тази година 3 пъти, мисля, че. Така, преминаваме и там към маски за лице. Тук много скъдно, много скъдно. Имаме само 2 маски за лице. Защото ако трябва да съм откровена, не съм си правила тази година толкова често маски за лице, наистина. 2, които много харесвам, са ето тази на Immortelle е марката. Тази маска ми я изпратиха като PR патка от Веда да ми вида. Много е хубава, разказвах и за нея, мисля, че в едно видео в влогана или в повече видеа. Зелена глина е и е просто страхотно. Почиства кожата много леко. Ако мога да я опиша, е точно такава, дълбоко почистване, но леко и нежно. Ако обаче търсите много дълбоко почистване, наистина дълбоко почистване и се подготвени за леко зачервяване, то ви препоръчвам тази маска на Glam Glow. Това звучи малко странно, нали, леко зачервяване. Никога не съм имала проблем с тази маска, никога не ми е раздразнила кожата, въпреки че моята е много чувствителна, но просто си личи, че почиства в дълбочина кожата. Съвсем наскоро дадох и на Джордж да пробва тази маска и беше изумен, тъй като повечето очените му точки около носа бяха премахнати. Наистина е великолепна и това е най-хубавата дълбоко почистваща маска, която аз някога съм пробвала през живота ми. Винаги съм го казвала, само че цената ѝ е безбожно скъпа. Най-малкият ти вариант, не най-малкият, но айде най-приемливият ти вариант е 55 лева, знам, обаче пък е страшно икономичен и е нещо, което лично аз си правя веднъж месец. Продължаваме натам към категория грижа за тяло. Тук имам един душ гел и няколко крема. Не, 2 душ гела и 2 крема за тяло. Започваме първо с, може би, откритието ми на годината, а именно марката Sol de Janeiro. Те навлязоха в България в началото на тази година. Може да ги намерите в Notino и наистина са великолепни. Ароматът на всичко, което сложите върху тялото си, което е на Sol de Janeiro, кремове, спрейове, имат и продукти за коса, които аз обаче не съм пробвала. Но тези за тяло просто след това се задържат върху кожата и просмукват се и седат там с дни. Много, много хубави, правят и ми кожата изключително мека. Аз пробвах и един крем за еластичност на кожата и така много хубави ми станаха краката. Но като фаворит ще ги излъча ето този крем. Той ми е оригиналния, все едно за
бедра и за тупе. Аз го използвам и за ръце, обаче. Уха е великолепно. Цената му няма какво си говорим, е просто много висока. 80 лева е. Даже се покачи сега тази година. Беше малко по-евтина в началото на годината. Заслужава ли си? Заслужава си, има на намаление. Питте комата Иве, тя ще ви каже, да, заслужава си и 100 лева ще плата за него, защото и бях дал един. Не знам дали беше пълноразмерен или малък, бяхме го пратили като пиар пратка. Маля, тя се влюби, само за него говореше. Сестра ми Никол също на сватбата, именно Ива и беше дала. Днес разфасовка и Никол се влюби. Каза, че след това някои дни ухала, нали, дори след като си изкъпате просто страхотен аромат. Но пък спокойно имам алтернатива, именно кремовете на Гарние. Ей, ето да кажа името правилно, защото на мицеварната вода вика Гарниер, Гарниер. Трябва да се науча да им казвам правилно. Не са Гарниер, а са Гарние. Както и да е този крем, специфично този с какао в момента използвам. Изразходвах един цял с диня. Изразходвах го много по-бързо, отколкото този на Соло де Жанейро. Всъщност тази година започнах по-често така да си нанасям кремове върху тялото. Трябваше отдавна да започна да го правя. Се залюбих от цяло Сол де Жанейро. След това получих една голяма пиар пратка от Гарние с всичките им 4 крема за тяло. Body Superfood се води серията. Влюбих се в този с диня и започнах да го ползвам. За 2 месеца го изхъбих целия и след това сега се прехвърлих на този с какао. Уха е уникално. В серията имат 4 крема, един е с консистенцията на гел. Много са достъпни, 20 лева са. Голяма разфасовка, икономични. Също ухаят страхотно. Са толкова изразливи, колкото на Сол де Жанейро, но пак аромата е великолепен и ефектът върху кожата е муцк. Тук имаме и два душ гела. Тази година Джош тотално съм го оставила да прави каквото иска с нашите душ гелове. Той ги купува. И един от душ геловете, който купи, е ето този на Lux Botanicals. Не знам как се произнася точно. Но го купи, донесе го вкъщи и аз се влюби в аромата и той се влюби в аромата. Джош така по-голяма претенция от мен. Малко след това пък те ми изпратиха пиар пратка. Бях занемарила някои пиар пратки в офиса, бях забравила, че съществуват. Отварям едната и какво да видя. Същия душ гел, който Джош ми е купил, само че на мен са ми го пратили. Но след като изразходвахме този, който Джош купи, отворихме и този от пиар пратката. И двата бяха в един същи аромат, този Paradise, който ви го показвам до мен. Прави супер много пяна, ухае чудесно. Супер, какво ви кажа, страхотен душ гел, економичен и също така 10 лева, мислите му е цената на голямата разфасовка. Упаковките им са много готини. И имаме ето този душ гел за тяло, който комата беше донесла на морето. Си поделяхме баня, тъй като си бяхме наели апартамент в морето. Морето на морето с камовете и комата беше донесла този душ гел. Маля, цялата баня реши на него. И аз един ден си откраднах от него. Това го намерих в календара на The Body Shop. И след като сестра ми го открадна под носа, си го взех обратно и сега го използвам. Джош използва Lux Botanicals, още малко остана от него. Каже, че след това ще си купи пак. Аз използвам този на The Body Shop. Съм влюбена в този аромат на авокадо. Този душ гел също така е крем душ гел. Грижи се за кожата ви, освен да я почиства. Преминаваме натам към почистване и грижа за косата. Тук също съм гола вода тази година, тъй като не съм експериментирала с нищо ново. Изключение на, може би, ето този шампуан на Гарние. Тази година имам фаворити доста от Гарние. И всичко май... Не, всичко започва с пицеларната вода. И след това ето този твърд шампуан, който Джош ми донесе. От този шампуан съм видяла по-добър ефект. Ползвам го до ден днешен, втори път съм си го взела, икономичен е. Малко време ми отне да схвана как се ползва. Аз първо го втърпвам в скалпа и след това разтърпвам нали, по дължината на косата. Страхотно ми, косата ми е толкова мека, блестяща и толкова твърд шампуан. Никога не съм очаквала. Така че това ми е фаворита. Другите шампуани, които съм ползвала с тези на Сайен, знаете, че ги харесвам. Тео експерт, като всяка година ще си го кажа. На Джош му се появи първо, мисля, че от стрес покрай сватбата, без майтап. Появи му се пъркот и веднага ме попита какво да си взема за пъркот и аз му казах спокойно, даже тук имам една разфасовка на Тело Експерт, дадох му е и буквално за една седмица му се премахна пъркота и даже още си го ползва този на Тело, не знам защо, даже го питах, що не си купил неговия любимец на Панте. И този шампуан го препоръчвам от много време и се ми казва, ти си в партньорство. Тази година дори не съм била в партньорство с Тело Експерт и пак ви казвам, че шампуана е страхотен. И маска за коса съм сложила ето тази на Саяс. Тя ми се отличава като най-голям фаворит тази година. Миналата година всъщност я открих, но и тази година по-хубава маска за коса аз не съм намерила. Тази е за боядисана коса, каквато е и моята. Напомням, че всъщност трябва да си я боядисам отново. Тази маска е много хубава, много икономична и просто прави косата една мека, блестяща. Мисля, че и цвета се задържа повече, защото ми свърши тази маска и всъщност не съм я ползвала може би от месец. Трябва да си я взема пак. Аз сега виждам, че цвета ми е избил, нали, повече, защото сега ми расте по-бързо косата. Ще ви кажа защо ми расте, само след малко. Но и цвета просто по-ми е избледнял. Така че има ефекти за боядисана коса, наистина. Продължаваме там към стилизиращи продукти за коса. Тук имам повече да ви кажа.
кажа, не се притеснявайте, даже доста. И набързо ще ги минем, защото са едни и същи всяка година. Лак за коса Саяс. Уникален, брутален, обожавам го и аз и Джош в момент съм с него. Пробвах на Тафт, пробвах на Уреал. Не, не, не. Саяс е номер едно. Също се отнася и за сухият ни шампуан. Ето този зеленчкия е най-хубавия сух шампуан, който съм ползвала някога. Ще отвори малка скоба, направи грешката си, купа сух шампуан на Саяс с цвят. Брюнетки, лошо, след това възглавницата ми беше кафява, така че се придържам към този другият ми фаворит. Друг сух шампуан, който изпробвах тази година, е този на Батист за обем. По аромат бие този на Саяс, по ефект не съвсем, пък е хубав, така че ви го препоръчвам. За растеж на косата ви препоръчвам ето това чудо на Гарние. Ще всяка категория има нещо на Гарние. Това видео не е спонсорирано, между другото, нито минуто, нито това от никой не е спонсорирано, но намерих този серум покрай партньорство с Гарние. Наистина обаче дава резултат. Даже майка ми ми постригва бретона преди 2 седмици и бях на гости ония ден и вика пак ти е за постригване. Наистина ми е пак за постригване. Това е според мен от серума. Това е единството нещо, което може да е накарало косата ми да расте. Той по принцип не е толкова за стимулация на растежа, колкото за предотвратяване на косопада и за растение на една по-здрава коса, на по-здрава коса. Обаче при мен явно има по-така ефект за бърз растеж. Други две неща пак на Саяс. Използвам тази защита за термозащита с кератин. Харесвам я. Не мога да ви кажа дали върши работа, сигурно пръскам си я преди да се изсуша за всеки случай, трябва още я пръскам и като си къдра косата, ама разбира се боята ми за коса, залагам на боята на Саяс, тази е без амоняшната, иначе тази година се бладисах и с амоняшна, но ако трябва да съм честна, предпочитам си без амоняшната боя. Моят любим цвят е 460, мисля, че е 460, да, в момента не съм с него, но по принцип целогодишно съм с него. Много хубава просто боя за коса, ползвам я вече трета година и всеки път, когато ме питате да ви препоръчвам точно тази. След това имаме аксесуари и уреди за коса, спокойно те са само няколко. Почваме с кръгла четка за сушене на коса. Аз не мога да живея без тази четка, именно защото косата ми има нужда от обем. Постигам такъв, който се задържа възможно най-дълго време, именно когато си суша косата. Малко изсушавам с сушоара и след това взимам четката и така вкарвам въздух в корените, навивам. Гледах YouTube клипчета, уж да схвана техника. И мисля, че съм я схвана, тъй като ми се получава, когато си изправям косата, си изправям и изсушавам с четката и наистина седи се едно, съм я правили в фризьорски салон. И бретона сега също си правям и кърдя с тази четка. Друга четка, която открих тази година е ето тази четка на Tangle Teaser. Знам, скъпичка е, обаче наистина си заслужава парите. От Orbico Beauty, които са и главният вносител на Tangle Teaser, ми изпратиха няколко вида четки, най-различни. Тази е тази, която ми хареса най-много. И това ми е четката за коса в ежедневието. Fine and Fragile за финна коса, каквато е моята, и за боядисана коса, т.е. така, която е склонна към накъсване. Страхотно разрезва косата, наистина има причина това да са много продавани четки за коса. Ако сте се чудили да си купите, купете си. Разплита всякакви заплитания по косата, особено ако съм била така с рошавицата отгоре. След това много добре разрезва косата тази четка. Я прави просто гладка и красива. И последно в категорията с аксесуари за коса имаме мъшата ми за коса. Много от вас ме питат, тъй като знаете, че обичам да се къдря. Аз не си правя такива букли, правя си по-скоро по-релаксиращи и отпуснати вълни. Постигам със ето тази мъша на Remington, която е според мен на много приемлива цена. Служи ми вярно вече трета година, така че ви я препоръчвам, ако си търсите мъша за коса, не преса, извинявам се. И последната категория в това видео са ароматите за тяло. И под аромати за тяло имам предвид дезодоранти и парфюми. Имам доста парфюми, които ви препоръчам тази година. Това са всички аромати, които на мен са ми допаднали и които са се доказали като издържливи. В момента използвам ето този на Chloe, който получих като PR пратка от Мотино. Много е хубав, да, скъп е, обаче пък страшно издържлив. Упаковката също е много красива. Упаковката е важна, особено за дамите, които така си слагат парфюмите на дисплей. Този е много хубав, нежен. Нежен и така естествен дамски парфюм. След това имаме този на Prada, който е малко по-така разпознаваем. Една идея по-тежък, но не, със сигурност не е в категория тежък парфюм, но е по-силен. По-силен е като аромат, не е такава нежна, мила дама. Парадокс се казва от Prada и той е скъпичък, но и този на Chloe и този на Prada могат да се зарежат повторно. Може да си купите парфюм и просто да налеете в стъклената бутилчица. Имаме и ето този парфюм на Zadig и Voltaire. Мисис Хър се казва парфюма. Страхотен е. Той може би... Не, който май го измести. Може би той ми е парфюма на годината.
Нека така да. Да, ще го излъча като парфюм на годината ми, но за да не си говорим само за парфюми по 230 лева, ще излъча и любимец в категорията с по-бюджетни парфюми, а именно ето този на Betty Barclay, Wildflower. Се казва, нов е, навлезе в България тази година. Страхотен е, първо опаковката му, начинът по който изглежда много сладурски, такъв момичешки, но пък и аромата му е такъв нежен, момичешки на цветя, много лек, страхотен и изтръжлив. И последно имаме дезодоранти. Къде е без този дезодорант? Дезодоранта на Руми. Не с лимон, а с омайен аромат. Много ми харесва, не знам, нещо, аз кожата ми, PH на кожата ми се разбираме чудесно с този дезодорант на Руми. Изпотявам се, но никой не може да разбере, че съм се изпотила, разбирате. Страхотен дезодорант. Изцяло натурален е, което е бонус за тези от вас, които избягват изкуствени съставки, алумини и така нататък. И следващия дезодорант е ето този на Immortelle, същата марка, на която беше и глинената маска. Много хубав дезодорант, той е с евкалипт. Ако обаче не харесате аромат на евкалипт, няма да ви допадне, обаче и той подобно на дезодоранта на Руми. Просто премахва неприятната миризма, нека така да го наречем. Примахва или не потиска изпотяването, но пък аромат е много хубав, наистина. Вършат работа и двата. И така, това бяха всичките ми любимци за тази година в категория бял козметика. Сигурно мога да експериментирам и да изпробвам повече серуми за лице, повече нощна грижа. Със сигурност повече неща за коса, маски, някаква допълнителна грижа. Имам нужда от препоръки. Давайте, препоръчвайте. Нека в коментарите на това видео всеки да напише неговите 5, 3, 10, колкото можете толкова любими продукти в тези всички категории, за лице, за коса, за тяло. И ако има нещо за обем, което да ми препоръчате, може да е грижа, може да е шампуан, балсам, някаква четка, кажете, защото моята сплеска на коса има нужда. Ако видеото ви е харесало, ще се радвам да го харесате. Ако все още не сте се абонирали за канала ми, да се абонирате. Ако пък предпочитате следващи влогове, може да се абонирате към влог канала ми, линк към който имам в описанието на видеото. Много ви благодаря, че гледате. Целувам ви, прегръщам ви и до скоро! Talking and talking.